se predepsam, ne boj se, zaklecam v frapa, sem spikl forma v pragada, vse sama taka napreč, te ги караме на рек, ти с респект, ти с конек, чисто пет кантара, бонус и пакет, гей да пака, темите ви вече устаряха, изверяха ви идеите, а проблемите на малките човеци са големите, не ме разбирай грешно, но промените са нещото, което не е смешно, нещо време, смешно се нуждаем от какво ли не и всеки казва, аз не съм виновен за това, аз съм недоволен, в закона пише всеки за делата си е лично отговорен, на това те прави вече нередовен, правя всичко на което съм способен, за да стигна до целта си ми удобен, за среща си ми уморен, дръжни му въндъж по рона на текста ми болен, няма друг подобен. Възприемай место само да ме гледаш и фокусирай, место само да избираш, разпознавай место само да решаваш, умножавай место само да поправяш, прогресирай место само да работиш, инвестирай место само да се гамчиш, без ме место само да мечтаеш, чувай место само да ме слушаш и живей место само да съществуваш. Истинските работи се правят, без да се преструваш. Истинските работи не се забравят, колкото и да ги критикуваш, нахлуваш. В моя територия рискуваш, аз съм хипер категория. В хипа няма втория, сме двама. А, но и двамата готови за промени. Атакуваме на сме ни пъта смяна. Аз съм виждал с гъмни трясък, всяка дума следващ гласа. Ясна музика за вас, един от вас съм и сега редя пред вас. Излезен още като лаос. Аз не се нуждая от аплоси, промочи, нали се сещаш ти от истината, най-боли уби. Истината само върху раните соли, убило силно. Казано психически се чувствам нестабилно, видно не. Завидно е нивото и каквото и да казваш, аз ти казвам. Възприемай место само да ме гледаш и фокусирай, место само да избираш. Разпознавай место само да решаваш, умножавай место само да поправяш, прогресирай. Место само да работиш, инвестирай место само да се гамчиш. Без ме место само да мечтаеш, чувай место само да ме слушаш и живей место само да съществуваш. Аз съм себе си по всяко време и себе си представям сега, своето време нося. Всичко свое отстоявам, уважение, невроза и на въпроса с въпрос не отговарям. Питаш колко струвам, възразявам, ще ти кажа колко давам. Отговарям се на факти от живота си, питам се робот ли си, а че правиш онова, което прави обществото. Питам се защото аз съм съществото, нежелано там дефото и да казваш, аз познам и не ме е срам. Напротив, даже срам да съм опасен ураган за тези стопи. Не разбран, не искам да остана, тук сме двама недоволни, двама болни, двама с музика развиващи, представите околни, провокиращи, шокиращи и злобни, а не разбираш ли, че това, което правим, ще се помни ли, не зная, но пак правя онова, което мога и така ще е до края, възприемай. Възприемай, место само да ме гледаш и фокусирай, место само да избираш, разпознавай, место само да решаваш, умножавай, место само да попадаш.